Слава да бъде името Ти, Всемогъщи Боже, Отче, святи и праведни, събрали сме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюбен Син, нашия Господ и Спасител Исус Христос, и Те молиме, погледни милостиво над нас, погледни през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Господ, и помилвай ни и благослови ни, Господи, слава да бъде името Ти, Исусе Христе, Сине Божий, благодарим Ти, че си дошъл посред нас, според Твоето обещание, където двама и трима събрани в Твоето име и Ти си там. Ние сме събрани в Твоето име, Господи, и Те молиме да бъдеш между нас с Твоята благодат, с Твоето Слово, с истината, с Духа на истината. Бъди с нас, ръководи ни, пази ни, помагай ни. Молиме Те, дай ни благодат за говорене, за слушане, за хваление и за молитва, и най-вече за изпълнение на Твоите заповеди. Слава да бъде името Ти, Души святи! Молиме Ти да ръководиш това събрание и със силата на изцелението в Исусовото име, изцелявай ония, които са в утеснение, които са болни, които са дошли да търсят помощ от Всемогъщия Бог. Ние Те молим и за всички наши близки, роднини, ония, които са по-болнични легла. Има и такива по болниците там, където са. Посети ги, Господи, спаси ги и цели ги. Има и други нужди, и Ти знаеш какви са тия нужди предварително, защото си вездесъщ и всемогъщ и можеш да отговориш на всяка нужда. Ние Ти благодариме за времето, благодариме Ти за възможността да се събираме в Твоето име, защото има страни по света, където не могат да се събират. Има страни, на които е забранено християните да гледат към небето. Ние Ти благодарим за всичко. Молим Те и за нашите управници, дай мъдрост, разум, така да ръководят нещата, че да има полза и за сиромасите, за вдовици, за сираци, за странници, Господи, за самотници, и тогава Ти ще ги благословиш изобилно. Моля Те, благослови подобни събрания. Този следобед, тази вечер, където събират Твоето име, изливай Духа Си върху всяка твар, както си ни обещал чрез пророк Йоел и записано в Деяния на апостолите, 2 глава, че в последно време ще изливаш Духа Си на всяка твар. Излей Духа Си сега върху всеки един от нас, докосни ни, Души святи, изпълни ни, Души святи, изпълни ни с присъствието Си, ръководи ни, Души святи, изобличавай ни, поправи ни, насърчавай ни, изцерявай ни, утешавай ни, Утешителю, слава да бъде името Ти. Алилуя, слава да бъде името Ти. Благодарим Ти, славим Ти, Те величаваме, свято Тройце. Един Бог в три лица, поклон на името Ти. Амин. Казвайте песен. Рождественската песен. Колко? Рождественската коледарска песен. Чари пазен. Коледарска песен. Thank you.
На дървения кръст. Библия, 27.
Yeah.
16, слава Богу, вижте. Приближава. 7 глава от Евреите. Защото този Мелхиседек Салимски цар, свещеник на Всевишния Бог, който срещна Авраам, когато се връщаше от поражението на царете и го благослови, на което Авраам отдели десятък от всичко, този, който по значението на името му е първо цар на правда, а после и Салимски цар, той е цар на мир. Без баща, без майка, без родословие, без да има нито начало на дни, нито край на живот, но оприличен на Божия син. Остана завинаги свещеник. Помислете колко велик е този човек, на който патриар Авраам даде и десятък от най-добрата си плячка. Онези от левите потомци, които приемат свещенство, имат заповед по закона да вземат десятък от народа, т.е. от братята си, макар и тези да са произлезли от числата на Авраама. Той обаче, който не е произлезъл от техния род, взе десятък от Авраама и благослови онзи, на когото бяха дадени обещания.
а безспорно по-долният се благославя от по-горния. И в един случай смъртните човеци вземат десятък, а в другия този, на когото се свидетелства, че живее. И тъй, да кажа, сам Леви, който взема десятък, даде десятък чрез Авраам. Защото беше още в числата на баща си, когато Мелхиседек го срещна. И тъй, ако се постигаше съвършенство чрез левитското свещенство, защото под него людите получиха закона, каква нужда е имало вече да се издигне друг свещеник според Мелхиседековия чин и да не се счита според Аароновия чин. Защото ако се промени свещенството, по необходимост става промяна и на закона. Понеже този, за когото се казва, това принадлежи на друго племе, от което никой не е служил на алтара, защото е известно, че нашия Господ произлезе от юдиното племе, а относно това племе Моисей не е казал нищо за свещеници. Това, което казваме, става още по-явно, тъй като по подобие на Мелхиседек се издига друг свещеник, който се установи не по закон, изразен в преход на заповед, а по силата на безкраен живот, защото за него се свидетелства. Ти си свещеник довека според чина Мелхиседеков, защото по този начин се унищожава по-предишната заповед поради нейната слабост и безполезност, понеже законът не усъвършенства нищо и се въвежда една по-добра надежда, чрез която се приближаваме до Бога. И колкото той не е станал свещеник без заклеване, защото те станаха свещеници без заклеване, а той за заклеване от страна на отца, който му каза: Господ се закле и не ще се разкая, ти си свещеник довека. Доколкото на по-добър завет Исус стана поръчител, при това поставените свещеници са били мнозина, защото смъртта им пречеше да продължават в чина си. Но той, понеже превъдва вечно, има свещенство, което не преминава на други. Затова и може съвършено да спасява тези, които идват при него, чрез него. Понеже, които идват при Бога, чрез него, понеже всяко е жив, за да ходатайства за тях, защото такъв първосвещеник ни трябваше, свят, невинен, непорочен, отделен от грешниците и възвисен над небесата, който няма нужда всеки ден, както онези първосвещеници, да принасят жертви първо за своите грехове, после за греховете на людите, защото направи това веднъж завинаги, като принесе себе си, защото законът остава за първосвещеници немощни човеци, а думите на клетвата, които беше след закона, поставят сина, който е усъвършенстван за винаги. Амин. Моля да седнете. Тая глава е трудна за разбиране, но ще я приемаме с вяра. Каквото пише, това приемаме. Така пише Мелхиседек. Няма ни начало, ни край. Той е символ на нашия Господ Исус Христос. Той е бил цар на Селим. Селим означава мир. Когато Авраам се връщаше от войната, в книгата Битие се описва, че едни царе нападнаха Содом и Гомор, плениха Лот и семейството му. И когато съобщиха на Авраам, той имаше 300 пастири, които ги въоръжи, имаше и приятели двама с техните войски, нападнаха тия
нападатели, разбиха ги, вземаха плячката им и върнаха Авраам и семейството му в Содом. Тогава го посрещна този Мелхиседек и го благослови с благословения, които са описани за Авраам и тия благословения. След това благословение Бог се яви на Авраам и му каза да погледне звездите и да ги изброи. И както колко много са звездите, толкова ще бъде неговото потомство. И Авраам каза, че как ще бъде това, когато той е на възраст, 100 годишен, няма потомци, неговия слуга ще наследи. Ще го наследи, но Господ му каза, такова ще бъде твоето потомство и от тебе ще произлезе онзи, който ще управлява света и в когото ще се кълнат всички твои потомци и ще бъдат благословени. Тоест, той, който ще дойде от Авраам, е, ще дойде почина Мелхиседеков, за който Господ се клей каза, син мой си ти. И тук обяснява апостол Павел, че при закона се налага да се колят жертви за греховете на човеците. Когато един човек се греши, той трябва да принесе жертва според там Левит описва какви жертви трябва да се правят и в Второзаконие, и в числа ги има. И трябва да умре едно животно, да се пролее неговата кръв, за да се простат моите грехове. Защо? Защото има такава заповед. Душа, която греши, ще умре. И ще трябва да умре. Но за да принесе свещеника тая жертва, той трябва да принесе жертва пък за себе си и за очиства. Защото всички свещеници са грешни. И тук искам да кажа на ония, които искат да се спасяват по дела, изисквани от закона, че освен, че те трябва и да се образват, те трябва и да колят животни, за да им се прощават греховете. Поне така е по закона. И апостол Павел пише до галатяните. О, галатяни, кой ви омая? Та като започнахте с благодата, свършвате с закон. Дали бихте могли чрез делата по закона да получите това, което получавате, нали, с мои думи го казвам, чрез милостта и благодата. Какво може да получим? Закона какво прави? Закона наказва. Това е закона. Е, шофьорите знаете какво представлява закона. Нещо дава ли ни закона? Спасява ли ни закона? Минаваш на червено, опа, идва ти листовката, 50 лева глоба. Това е закона. Закона наказва. И не е докарал нищо до съвършение. И не може да докара до съвършение. И затова ние се спасяваме по благодат даром. Запомнете го това. Разбира се, след като сме получили тоя дар, тоя подарък, не значи сега да почваме да грешиме, казва апостола, да бъде ли? Да не бъде. Но, казах ви, тоя пример, повтарам го, отидахме преди брат да се молиме за изцелението му и аз го питам, вярваш ли, че има Бог? Вярвам. Моли ли се за новорождение? Молих се. Имаш и водно кръщение? Имам. Имаш и духовно кръщение? Имам.
Изповядали греховете си, изповядали ги. Всичко е наред. А оставили греха? Не съм. Не съм. Защо, бе, брате? Не мога. А защо не можеш? Защото не си повярвал. Ако искрено си повярвал, ще можеш. Ще можеш, той ще те освободи. Нали затова той само чака да му кажеме греха си, за да не освободи. Обаче ние не му казваме греха, защото не е срам. От кого не е срам? От Исус. Срам ни е, а не ни беше срам, когато направихме греха. Не си дахме сметка, че той ни вижда какво прави. Дали крадеме, дали той всичко вижда. И затова той е срам да отидеме при Бога и да му кажеме: това са греших, прости ми Господи, е от дявола, запомнете го това. Той е срам от дявола. Помнете си за Илийката, като дойде тука. Дойде тука, стоя на нашите събрани и си отиде. А дошъл да бъде развързан от робството на наркотиците. И казва на сестра си: и защо не излезе? И защото ме беше срам. От кого е срама? От дявол. Защо те е срам? Защото е срам те, защото взимаш наркотици. Трябва да кажеш. Мен ме е срам, защото се гнева. Един ден се разгневих там на колегите и казах: Господи, срам е да се наричам християнин. Упомних се, свестих се. И тогава чух ясно Божия глас: никога и никъде да не си посмял да се засрамиш, че си християнин. Чувате ли ми добре? Никога! Защо, когато изповядаме, че сме християни, първосвещеника, който стои в Светия Светих, казва на ангелите: чухте ли го? Пазете го. Той каза, че е християнин. Той вярва в мене. Той не се съмнява в Словото. Брат Христо ми даде една задача. Нали, брат Христо, не имаш нищо против, защото е свързано с Съма? Къде я занах тая задача? Не, това е молба, брат. А? Молба. А, молба ли? Аз разбрах, че ми дава задача. Не, няма задача. Не, попадна Перес. Разсъждавам си там, какво е в човека. Не знам къде е денехта. Нещо, брат Христо, аз по принцип ще кажа. Понеже ти ми задаваш там, ме питаш, нали, ти си нарисувал там един човек и ме питаш къде се намира това, къде се намира онова, и си написал, нарисувал си, нали, едно сърце и там си изложил Отец, Син и Святия Дух. Нали така? Да, това иска Господ. Отец, Син и Святия Дух. Обаче... обаче... какво казва Господ Исус Христос за човешкото сърце? Какво излиза там? Зли помисли, блудство, прелюбодейство, вражди, омраза, завист. И още един цел ред. Може ли там, в това сърце, да живее Отец, Син и Святия Дух? Кажи, брат Христо, може. В какво сърце не може, обаче той каза Господ, че ще дойде, ще направи обиталище във вас. Това иска да го направим, ако го позволи. Ама Бог е свят. Ние говориме много често, брат Димитър каза, огън. И в нашето сърце има блудство, преводейство, кражби, омраза, завист. И като дойде, какво ще стане с нас?
Ма ще изгорим. Ще изгорим. Как може да влезне? Как? Със Словото. Словото Божие идва в сърцата ни. И затова Той говори да се не отделя и денем и нощем, да учиш децата си, децата да учат внуците, това Слово да не се отделя. Чети го, разсъждавай върху него, мисли върху него и тогава, понеже, защо? Защото Бог е в Словото и Словото е Бог. И Словото е Бог. И тогава, когато това Слово е в сърцето ми, главата ми, тогава Господ е с нас. Обаче, ако в сърцето ни дойдат други мисли, греховни мисли, тогава го нема Господ. Тогава идва друг. Тогава идва греха. И тогава какво да прави? Господи, не го искам. Тая мисъл не я искам. Нали, обаждат ми се особено млади хора. Ето и овни ден идваха на гости. Един младеж там. Какво да правя? Викаш към Бога. Не го искам. Тая мисъл не е моя, не я искам. Господи, ела! Побърза ми на помощ. Може би някои се присмиват на тая молитва на православните, която съветват да я повтарят хората, когато имат нападения. Но много хора са опитали, че тя действа. Момента, когато идва такава мисъл в главата и Господи Исус за Христе, Сине Божий, помилвай мене грешник. Побързай ми на помощ. И той пристига, идва и прогонва тая мисъл. Затова сега брат Христо там наредили дяволите отстрани. Обаче те не са отстрани. Дяволите не са отстрани. Тялото е дало, тук е дявол, тук е дявол. Някои от светите твърдат, че дяволите са около сърцето. Те не могат да влезат в сърцето, но са около. Обаче имат достъп до нашия ум. Дявол има достъп до. Ако някой каже, че не е вярно, че той никога не греши и с ума си ще излъжи. Най-много с ума си греши. Но там започва всичко. И какво трябва да бъдем? Какво казва Господ да бъдем? Будни. Будни. И когато се появи такава мисъл и такова желание или нещо, или страст и такова, Господи, изповядаш го веднага. Изповядаш го. Това е пътя. Изповядаш го, отрича се и Господ пристига. И какво става в сърцето ти? Мир. Настава мир. Настава радост. Когато аз за първ път се покаях, ме беше и срам, и страх, да не ме види някой. Да не ме видят братовчедите, защото ние живеехме една къща на Калкан, с техната къща, половин тухла и когато отраше, немахме тогава живецеми, като трябва да се викнеме, тропна на стената и те каже, излез вънка да се види. И ако почна да се моля, може да ме чуят. Обаче коленичих и започна. Господи, искам да се покаям. Искам да изповядам всички грехове, които съм извършил от малко детенце до днес. И започна да действа Святия Дух. Започна да действа Господ. Прати такъв дух на покаяние. И започна да ми припомня от най-маничка какви пакости съм правил. Направи ли го това? Да, Господи, прости ми. Там направи това, направи го. Да, Господи, прости ми. Това дете набили го. Да, Господи, прости ми. Там открадна ли ягоди? Открадна, Господи, прости ми. Едно по едно. До деня, в който бех на молитва. И тогава каза, Господи, и ако нещо съм забравил, и в моите очи то не е грех, а в твоите очи е грех, прости ми. Усетих, че ме изпълни такава сила, че аз изревах с голяма сила, без да ме интересува кой ще ме чуе. Жив си, Господи, и слава да бъде на името. Е, това е. Това трябва да направим.
да го кажеме, за кво да го криеме, за кво да криеме грехите. Когато веднъж говорех така, ни сестри, ама какво, ами ние дали трябва да плащаме греховете на бабите на дедите. Ама защо ви са греховете на бабите ви, бе? За кво ви трябват греховете? За кво са ви греховете на бабите и дедите? Като можеш да кажеш, почитам, обичам дядо си, баба си, родители, прародители, но се отричам от греховете. Отричам се и Господ те освобождава. Обаче, ако ги одобряваш, в Езекиил пише, че и ти ще пострадаш. Ако одобряваш греховете на баща си или греховете на дядо. Това е нашия първосвещеник. Това става в Неговото име, в името на Господ Исус Христос. Затова сега много хора бягат от тук, от нашото събрание, от нашата трапеза и казват, тя не е истинска, тя не е като православната църква, тя там е по-специална, защото там не дават Господна трапеза без изповед. Не дават без да се изпадаш греховете. И то на свещеник. Сега ние четеме тук, че трябва да изпадаме греховете си един на друг. Но така е наредила православната църква, не имаме нищо против да бъде на свещеник. Обаче, сигурно ли сте, че като сте изпадали греха си на свещеника, той вече ви е простен? Сигурно ли сте? Понякога е простен. Но някога не е простен. Четех за една, ми направи голямо впечатление, една много известна руска балерина, която я питат, вярваш ли в Бога? Да. А изповядваш ли си греховете? Да. А молиш ли се Бог да ти прости греховете? Не. Защо да се моля? Аз плащам на свещеника той да се моли. Какво значи това? Нема да стане само с изповед. Трябва ти сам да кажеш, Господи, ужасен съм, прости ми, това представлява, моля ти се. А това, че изпадаш, е добре. Но не дейте да мислиш, защото случай Боян Сария казва, написал ли са си греховете, вика, като поменици и пердаша, та-та-та-та-та-та-та-та-та. И идват при мен и се изпадат грех, и аз вика не видях една сълза. Некой да е пролозе една сълза и да кажа, грешен съм, Господи помилвай. Разбирате ли? Не укорявам православната църква. Добре правят, че изпадат греховете. Ама трябва и да се молиме Господ да ни прости греховете. Защото аз и да се моля за вашите грехове, Господ, не знам дали ще... И тук трябва да се спра за тия бележки, дето ги пишем и поменици. Ние се молим за тия хора. Обаче, тук ли е Бойка малката? Нема е. Бойка малката носи баща си да се молим за баща и носи дреки, да се молим, носи дреки. Ние се молим. Какво стана? Накрая той се изповядал по мирния договор и тя дойде радост. Баща ми се изпада по мирния договор, отрече се от греховете. Но малко преди да си замине и казал Бойке, всичко това, което направих, го направих заради теб. Аз не вярвам в никакъв Бог. И какво стана? Умря. Умря. Брат Димитър разказва за един политик, помниш ли, бехме там в Емил Марков. Да се молиме, дадоха зор да се молиме за този политик. Абе, вярва ли? Абе, не вярва, ама Бог да го изцери. И ние се молихме, занесоха дрехата и той умре. Помниш ли? Абе, ще го да ни чарам. Защо го дам този пример? Защото... Денис. Нема да... Денис го да ни чарам. Неговия брат беше кандидат по времето да стане президент. И защо ви казвам тия примери? Защото вие искате и аз искам. Аз искам всички мои роднини. Аз имам 26 братовчеди. Първи. И 78 втори братовчеди. Искам тия всички децата и внуците им да бъдат спасени. Ама те не искат. Те като им говоря,
Odgovор, батко, бе, какви ги говориш? Бе, това е едно време, бе, това бабите вярват, бе. Абе, бабите вярват. Абе, хора, се пържите в ада, бе, повярвайте, бе. И какво да правя? Моля се, обаче, ако не иска да повярва, няма да стане. И кога повярват, знаеш ли? Знаете ли кога вярват? Като се разболеят. Като им кажат, че болестта им е неизлечима. Тогава идват да се молиме за изцеление. А тогава се молим и за прошка на греховете, но благодаря на Бога, че доста от моите братовчери, преди да си заминат от този свят, се съгласиха да се молим и за прошка на греховете, за изцерение на тялото им. Едни получиха изцерение, други се заминаха, но винаги, когато се молим за прошка на греховете, им аз чувствам радост, радост. Поминалия път ми казах, че съм бил на много места по света, но никога не съм се чувствал комфортно, приятно. Все е имало нещо, което ме е тормозило и ме мъчил. Е, добре бех във Франция, когато ходехме от църква на църква и се молехме за болни и когато едно алжирско момиче там беше изцелено от бюргер, една лекарка беше изцелена от рак на белия дроб. Е, тогава се чувствах много комфортно и много радостно. Много радостно. Кога? Когато изпълняваме Божията воля. Идете. Идете, правете това. Идете. Тогава се чувствам комфортно и се радвам, когато някой бъде изцелен. Тук идва няколко пъти на Любо, той иска да ще запее една песен тук. Той е син на Цветанка, която Господ е изцели. Лекарите беха казали от Герман. Цветанка от Герман. Остават и няколко дни. Тя беше болна от рак. Коремната област, целата брасейки. Не може да мърне от леглото. Труп. Молихме се за нея. Тя се надигна, стана, проходи. И оздравя. И всичко изчезна. Е, тогава се чувствах комфортно и радостно. Макар, че сега там нейни роднини бърштолеват и говорят, лъжат, че съм отишъл и съм ви дал някаква специална билка, тя пила от тая билка и затова оздравял. Не искат да признаят, че Господ е изцелил. Аз не съм изцелил. Аз съм се помолил сам. Тогава се чувствам радостно и щастлив. Но, когато някой му говори ми, че трябва да се покае, трябва да се изповяда греховете, трябва да се моли за прошка греховете и тогава Господ ще го изцели, или има някакво откровение за него, а той изповядва неверие и каже, че не вярва, в мене идва една мъка, която не мога да ви обясня. Мъчно ми е за този човек, че си отива от този свят и не знае къде отива. Защото не иска да извика помилвай ме Господи. Вие чухте брат Димитър, какво каза за баща му. Абе, кажи бе, кажи помилвай ме Господи. Не, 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 не. Абе, кажи помилвай ме Господи. Не. Не можеше в Стария закон и според закона така да се спасиме само с помилване. Трябваше да се принасят жертви, трябваше да бъдем наказвани, защото има грях и грях и тук трябва да ги кажем и тия неща, защото има грях, който може да се прости. Казва свещеник Или, ако некои съгреши против човек, ще се помолим и Бог ще му прости. И човека му прощава и ние се молим и Бог му прощава. Но ако некои съгреши против Бога, кой ще се застъпи за него? Кой? Но слава на Бога, че
вече в Новия Завет имаме един, който може да се застъпи и за грехове срещу Бога, и грехове срещу Исус. Той може да се застъпи. Но има грехове, които са смъртни, казва апостол Йоан. Ако некой види брата си, че съгрешава, нека се моли, Бог ще му даде живот. Но ако съгрешава, не за смърт. И тук има разлика между грехове за смърт и грехове, които не са за смърт, но трябва да се коригират. Веднъж дойде при мен и Валю да се молим за прошка на греховете и стана дума нещо за кражби. Взимал ли си от завода там? О, взимал съм, вика, бурги, пили, цяла работилница съм си направил дома. Краднал съм там от инструменталната. Трябва да ги върнеш, Валю. И той пълни един сак с инструменти, отива в завода, дето е работил, мисля, че беше някъде на гара Север. Там не го пуска на портала. Какво носиш? Ами носа тия неща съм и краднал от завода и трябва да ги върна в инструменталната, защото станах християнин. И този пазача му казва: а, значи, не кради, не лъжи, не убивай. Да, да, точно така. Не кради, не лъжи. И трябва да ги върна. Е, добра, айде, влизи да ги върнеш. С това връщане, макар че след това инструменталчика там му каза: а, ние сме ги оправили, изписали сме ги, не се притеснявай. Но трябваше да се притеснява. Трябва да се освободи. И ние говориме колко крадени неща има по домовете на християните. Седат там и ни носят проклетии. И не искаме, не искаме да ги свърлим. Трябва да се поправи греха, доколкото може. Но има грех, който не може да се поправи. Например, убийство. Тук можеш да го върнеш убития. Да го върнеш убития, за да го възстановиш. Не може. Тогава милост Господи. Милост. И Господ е Той, който е умрял заради мен. Той, невинния, трябваше да умре, а аз, грешния, за да мога аз да се спася. Това е за всеки един от нас. И слава на Бога, че Той сега е в Светая Светих, и там ходатайства за нас, защото един път завинаги принесе себе си в жертва. И тази жертва и тази кръв е достатъчна за греховете на всички човеци, които са живяли, които живеят в момента и които ще се родят и ще живеят. И точно това ние ще си спомниме тая вечер за Неговата смърт на Голгота, за Неговите мъки, както пеяхме и в тия хубави песни. Смъртта беше ужасна и всички тия неща ние трябва да си ги спомняме от време на време. Да си спомним, че Исус беше предаден от един Негов ученик, който се е грижил за Него. Че беше наранен, беше бит, опют, търнен венец, пироните на ръцете и краката. И така Той стана изкупителната жертва за мен и за вас. Но тук апостол Павел говори, че това свещенство, което беше от Арон, вече не може да продължава, защото като се променя закона, променя се и свещенството. И от апостолите имаше само един, който беше от юдиното коляно. Исус беше от юдиното коляно и той, и той един беше Юда Искариотски. Другите, нито един от апостолите, не беха от юдиното коляно. И затова сега ме питат и
също бехме с брат Димитър при Петър Боргов. Ей, защо апостолите не принасяха жертви? Защо апостолите? Защото не са апостолите от юдиното коляно. Смени се свещенството. Смени се и закона. Смени се. С идването на Господ Исус се смени. Ама те защо апостолите не носят тия одежди на православните християни и какво беше там тия митри? Защото са други свещеници, такива за които говори апостол Петър. А вие сте свещеници, царе и свещеници Богу и Отцу. Кой ни прави царе и свещеници? Исус. Исус ни прави. Как? По Ароновото потомство ли? Не. По обещанието. Който вярва в мене и в онзи, който ме е пратил на съд, недокождано е преминал от смърт към живот. А които го приеха, даде им право да се наречат чада Божие. Не можеше в закона от друго, от Ефрем или от Дан, да застане да свещено действа и да върши това, което беше дадено на Арон, на Леви. Не можеше. Сега обаче може. От всяко коляно, от всяко племе, от всеки език, оня, който го приеме и изпълнява думите и заповедите му, има това право. И не бива да се забранява, ако на някой човек Господ му говори и му казва, говори, или моли се за болни, или ходатайствай, молитвени, ходатайствай в молитва за църквата или за някой. Защото Господ даде вече нещо много по-добро и това е Святия Божий Дух, за който пророк Йоел беше говорил, за който апостол Петър говори на Петдесетница, че Господ е обещал, че ще излива от духа си на всяка твар и на всеки, който иска. Така казва Господ Исус Христос. И ще измоля от Отца и Той ще ви даде друг утешител, който от Отца изхожда. И сега тук идва страха отново. Ние не знаеме, ние не можеме. По-добре е да си съда, да си мирувам. Не ми трябва дарби, не ми трябва служения. Не ти трябва. А знаете какво е това? Бездушие. Бездушие. Не ми трябва видения, не ми трябва дарби, не ми трябва служения. И какво ти трябва? Яден и пиен. А какво е заповедта в Новия Завет? Каква е заповедта в Новия Завет към християните? Какво да правим? Сега някои християни правят на ден по 30 поклона, 100 поклона. Едни повтарят Отче наш 50 пъти. Има ли го такова нещо в Библията? Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. Това иска Господ да чуе целия свят, да чуят за Исус. Идете и кажете. Можем ли да общуваме с невярващи хора, защото ето ние виждаме сега за някои младежи, станаха приятели с невярващи, отстъпиха, пропаднаха. И за твоя внук се отнася. Ако той дружи с такива хора, невярващи, и там Филип ли имаше един отзад, и той е тренал с такива хора, лека по лека ще го отклонят. Но когато отидеш при тия хора, не ставай се участник на делата ми и им кажи, аз съм християнин.
Ама ние не вярваме. И да не вярвате, трябва да знаете, вярвате или не вярвате, ще застанете на съд пред Бога. И това се проповядва на невярващите, защото ви казвам, че много се греши, особено милите сестри, когато благовестват, Господ много те обича, не се притеснявай. Господ много те обича, не се притеснявай. И той не се притеснява и си замине при дяволи. Притеснявай се! Сестро, притеснявай се! Братко, притеснявай се! Притеснявай се и бързай, ела при Господ и му кажи: гносен съм, грешен съм, такъв съм. И той ще те приеме. Това, което ви казвам, го от сърце ви говоря, когато някой болен изповяда пред мене, ама гнусни грехове, ама гнусоти, които е вършил. Изпълваме съчувствие и милост и радост към този човек, че той ще бъде спасен и простен. Когато се молим за някой болен, той почва да се хвали. Аз съм от 4 поколения евангелист, аз съм православен от 5 поколения, дядо ми беше свещеник. Ей, почне да се хвали, в мене идва мъка, той човек няма да бъде простен. Защо? Защото разчита на себе си, не разчита на Божията милост. Не разчита на Божията милост. И затова Исус каза на Симон: Симоне, имам нещо да те попитам. Двама длъжници помолиха заемодавеца да им прости, защото единият дължеше 60 000 лева, другия 60 лева. И той прости на двамата. Кой от двамата ще бъде по-благодарен и повече ще обикне? Тоя, на когото повече е простен. Правилно отсъди. Той, на който повече е простен. Ето, аз дойдох, ти вода за краката ми не ми дай. А тая жена, тая грешница, откакто съм дошъл, със сълзите си мие. И затова ти казвам, понеже много обикна, прощава ти се и многото грехове. Сега, не искам да ви кажа, че трябва сега да станете грешници, много грешни, за да може Господ да ви обикне. Какво каза бащата на другия син? Синко, всичко мое е твое. Но този мой син беше загубен, намери се. Мъртъв беше, оживя. И редно е сега да се зарадваме за него. Да не би и ние да станеме като тоя син, и да се сърдем и да кажа: Господи, ама той защо му прощаваш, ама той беше такъв, ами. Напротив, трябва да се радваме, както се радва бащата, когато някой грешник се кае. Защото има такава велика възможност и такъв шанс за най-грешният човек да изповяда греха си, да се обърне към нашия Господ и Спасител и той ще ходатайства за него, ще го очисти с кръвта на завета, със собствената си кръв, не със кръвта вече на телци, на юнци, на козли, а със собствената си кръв. Ще го освободи. Но пак ми казвам, ако крие престъпленията си, няма да стане. Защото знам, че ние имаме такива хора, които се молиме по 10 години и нищо не става. И когато прилита и умира, тогава си каже греха. Абе, изповядай греха си, бе, изповядай го и го остави. И тогава ще го оставиш. Това иска Господ. Покайте се. Това значи покайте се. И тук, нали, трябва да кажем и за това покаяние. Защото много хора казват: аз съм се покаял. Изповяда ли греховете си? Защо трябва да ги изповядам? Моли ли се за прошка на греховете? Защо се моля? Нали има свещеник, той ще се моли. Това ми го казват някои хора. Отиваме в една болница, да се молим там за един болен от рак.
И в стаята имаше може би 6 или 7 души. И аз отивам при първия. Молихме се за този нашия брат. Искаш ли да се молим и за тебе? Бог да те благослови и да те изцели. За мене има кой да се моли. Аз съм платил 40 литургии там да се моля. Отивам при другия. Искаш ли да се молим и за тебе? Не искам. Нямам нужда от молитви. Отивам при третия. Човече, искаш ли да се молим и за тебе? Абе, искам, много искам, ама нямам пари. Абе, какви пари, бе? Никой не ти иска парите, бе. А он е там накрая. Иска ли да се молим и за него? Не, нема да иска, той е еврейн. Отивам аз при него и викам, еврейн ли си? Да, как се казваш, Авраам? Знаеш ли кой е Авраам? Как да не знам, аз съм еврейн. Бащата на вярващи. Вярваш ли, че Бог може? Ма как да не вярвам? Ма аз съм християнин, ти си юдей, сигурно не си христ, не съм. Искаш ли да се помолим на Исус за тебе? Е как да не искам, бе? Искам. Искам, обаче другите не искам. Отидахме да се молим за момичето на един генерал. Беха катастрофирали, си чупило крака и така закачено му крака. Нали, обинтовано. И помолихме се ние за това момиче и си тръгвам аз и те другите това. Е, а за нас няма ли да се помолим? Е, ама искате ли? Ама искам. Е, що ми искате, ще се молим. Пак се връщаме в начало. Ако човека не иска да се моли за него, не дейте носи дрехи, не дейте го предлага, защото какво ще стане, когато му занесете тая дреха? Ние сме се молили за това човек и Бог е пратил ангела си при него. И он е там, като вземе дрехата и похули, шамара, мой сигурен. И ще се получи точно обратния резултат. Аз ви разбирам, роднини са ви, близки, приятели. Ма няма да стане. Същото е и за спомазанието. Какво казва? Какво е писано там? Болен ли е някой от вас? От кои? От кои вас? От православните ли? От католици ли? От кои? От християните. Зле ли страда некой от вас? Пак от вас. Нека се моли. Да бъде помазан с масло в Господно име. И молитвата, която е с вяра, ще привдигне страдалеца. И ако е сторил грехове, ще му се простят. Но ако не вярва, как ще става? Понеже ми казват тук някои брати, викат, абе брат Петре, ти искаш пък човека се да вярва. Илия Миланов се моли за невярващи хора и Бог ги изцелява. Аз искам да ги видя тия, дето се е молил Илия Миланов и те са атеисти, са останали атеисти и той ги изцелил. Вярвате ли го? Не. Не го вярвам. Ще стане един атеист и ще каже, нема Бог и Бог ще го изцели. Какво пише там? Какво ще стане с него? Рече, безумец, сърцето си няма Бог. И още нещо, Бог поругаем не бил. Ще хули Бога и Бог ще го изцели. Няма да стане. Няма да стане. Затова се молете за вашите роднини и близки да дойдат до покаяние. И говорете, плачете, канете ги и не се надявайте, че те ще хулят Бога и Бог ще ги изцели. Че той ще унижава такива богохулници и ще ги изцелява. Нема да се унижи го. Добре, ако имате нещо върху прочетеното, нещо трудно, винаги има трудно, питайте, ако аз не знам. Може би се отклонихме от това, но това е основата. Основата е това. И ние за това тази вечер сме си събрали да си спомним за този първосвещеник, който винаги живее, за да ходатайства за нас. Той се намира в Светая Светих, където е отдясно на силата, казва Дякон Стефан, макар фарисеите да не му повярваха,
и винаги ходатайства за нас. Винаги. Ако ние на Него разчитаме, ако ние Му се доверяваме, ако ние не се срамуваме от Него или не се отказваме, или се отричаме от Него. Но ако се отричаме, Той ще се отрича от нас. Затова този велик първосвещеник и сега и в този момент е в тронната зала, наблюдавани, виждани и ще ходатайства за нас и за всички тия. При мен има вече 51 на списъка хора, които ще се молим и за тях. Също има бележки, ще ги прочета сега. Молитва за Тодор, Бог да го върне при себе си, да оправи пътищата му. Молитва за Мария от Мексико, Бог да я изцели духовно и физически, да я отвори врата за работа, да я възстанови. Молитва за Даниела, Бог да й помогне да си намери място в нов кабинет, може би е лекар. Молитва за Мария, Бог да й цари душата и пръстите и амин. Господи Исусе Христе, милост за София. Милост за България, за София, за града ни. За България, милост за народа ни. Помилвай ни всички по милостта ти. Алилуя, слава, слава на Тебе, сестра в Господа. Брати и сестри, да се помолиме за Христо. В кома след операция на главата за спасение на душата му, сестра Руми. В кома. А дали вярва Руми? Христо. Виждате какво става. Изведнъж човек пада в кома и си заминава. Ако не е повярвал, да се молиме Бог да го върне. Да се събуди. Да му даде шанс да се покая. Иначе ние се молим и за спасение. Ако не се е покаяла, ето как ще стане спасение. Да се помолим и за майка ми и Славка, да изцери Бог от туморните клетки. За здраве и покаяне на моите близки, милост за дома ми Калинка. Амин. Моля ви, помолете се за пълното изцерение и освобождение на мен и майка ми от всяко демонична атака Цветелина. Молете се и за брат Йордан и сестра Василка, Бог да им дава сили, здраве и мир. Молете се за Иван, опериран от рак на храмопровода. Господ ги чува, ще се молим. Брати и сестри, да се помолиме за най-големият ми внук Георги. Божията милост да го докосне и привлече отново при себе си и само ако е Божията воля да го вземат за помощник капитан на яхта. Да се помолим и за зет ми Димитър, който е с много високо кръвно, сестра Здравка. Амин.
Брати и сестри, моля ви да се молиме за мен за обновяване на ума. Имам нападения и денем и нощем в дома си чувам. Тропане, сигурно, особено вечер. И кучетата много лаят. Да се помолиме за дома ми, Бог да го изчисти, и за децата ми, и за внуците ми, сестра Натка. Кучетата лаят, защото са гладни. С това лаят нощно време. Те са гладни, не ги хранат. Ама какво да правим? Не може да им затворим устата. Ще молиме Господ да ги вразуми с топаните им, да ги нахранат вечерове, да не лаят по цели нощи. Да се помолиме за Радослав, Бог да му подари вяра и душе спасително покаяние, сестра в Господ. Моля ви, брати и сестри, да се помолим за синовете ми Димитър, Иван и техните семейства и за внуците ми Пламен и Мария, за вяра, защита и закрила на всичките ахамин, сестра в Господ. Да се помолим за Василка, която има рак, на дебелото черво в Бургас, ние се молим редовно за нея, тя беше много зле, отчаяна, стопила се беше и сега надава килограмите, 4-5 килограма е надала, подобрява се. За Мариан и той се подобрява, раните се завехнали. Петя на сестра Теменушка, за и царено окото и коляното. Петка има болки. За Йосип от Балчик, за Валерия, за събиране, има проблеми с кръвното, за Ваня от Оприч, полипи. Брат Пламен, сърце и кръвно, тук ли е, няма го. Направили са му байпас, по-добре. Кристина и Розалия, Цецка и Николай, Марта и Николай, Елия, щитовидна жлеза и хранопровода. Иван и Пепа и баща и на Пепа Йордан в Германия и за 4-месечното им детенце има някакъв проблем с устните, Господ да разреши проблема. За Слави и Румяна за работа в Германия, за Красимир за работа в Германия, Емил за вразумяване и покаяние и царение. Той е много православен християнин, обаче омразата не може да го прави православен. Що мрази и другите християни, какво християни? Така и с нас, ако па ние мразиме православните, какви християни? Не може да мразиме и да се перчиме, че сме най-правоверни. Заяни от Бургас, развързване от депресията, Снежка, проблеми с храносмилането, Ваня болки в ставите, Георги от Етрополе депресия, Анелия за съвършено и царение на дух, душа и тяло, Натка от Ловеч, да се помолим и за Натка, Господ да открие причината, преди малко се обади. Когато се молим за нея, добре, когато се молят в Етрополе брати и сестрите, пак е добре, като не се моли никой за нея, става зле. И аз си казвам и тогава ти се моли. Ти се моли, когато започне да става зле. Каква е причината? Дай Боже Господ да открие причината, защото има нещо от тия бесове, имат база, откъдето я атакува. Нещо има в нейния дом. Обаче вместо да си го гледате къщите, Господ да каже. Господ се каже, ама... За Иво, освобождаване от алкохола, за Антоанет, за изцеление и да го пази Господ в Германия, за Цветан, изцеление на лицевия нерв, за Кирил,
и внуци. Те на сестра не живее освобождаване от хазар. За светелина безсъние, за другата светелина дух на страх. И Панчо ще каже, любовта пропъжда всеки страх. Тя трябва да го запомни. На този брат Йордан сега, който между нас, за говора и краката, за брат Сашо от Горна Оряховица, Господ да го укрепи и да промисли за другарка в живота. Също и Радостинка от Варна за задумяване. Иванка има тежест в гърдите и демонични атаки. Траянка, сърбежи по тялото, болки в гърдите и перде. Сестра Елизабет за справедливо отсъждане, има някаква тело, може би има. Здравка за изцеление на ушите, на кръста, на очите, на всичко. Така, Василка, това е една сестра, която аз не мога да си спомня, тя идвала на дружба с бастунче, не знам коя е тази. Знаете ли всички? Василка е в пети етаж, в пета градска болница на гарата, на шеста стая. И моли, ако може някой да я посети, сама е в стаята. Има задух и сърдечно заболяване. Филип има лош приятел Лукан и той Лукан го води към грех. Крушка, я знаете, обади се да се молим за нея, защото мъжа и ни позволява да ходи на църква, ни на нея, ни на децата. И тя каза да каже на брат Христо, да взима и по-малко аспирин за болките в краката, така и се е казало за брат Христо, като се моля. И една сестра, Паришка, от град Видин, има много силни болки в дебелото черво, сега и правят изследвания. Господ да се смири над нея и да я изцери. И сега, по-отделно няма да се молим, вие идете вече към 60 души, но Господ ги знае, всичко знае, ще ги представим пред Бога. И ако се даде някакво откровение за някой, така имате думата, вие първо, ако някой иска да прослави Бога. Така е редно. Ако няма, кажи се. Добре, слава на Бога. Друг, кажи сестра там отзад. Ти, дето става. Слава на Бога. Кажи сестра Саш. Искам да послава Бога, брати и сестри, за Сандра. Бяхме на контролни изследвания миналата седмица и туморните маркери вече са и единия е 0, другия 0,4 при нормално от 0 до 8,1. И доктора е направи ехография на вътрешните органи и каза, че е камъка в жлъчката, който беше го няма. Следто имаше обръщането на десния бъбрек, вече е изчезнало. И благодаря на Бога, Господ каза, че детето ми е напълно здраво. Слава да ви Господа. Слава на Бога. Слава на Бога ние. Немаше ви доста време, викаме и какво стана. Бяхме и болни. Това ми благодаря на Бога за тази. Преди време представях тук нужди, имах
проблеми в краката. Много. Болки в краката, да. Болките, те не само болки. Скъсан мускул, вени, по-още беше оросяване. Най-вече, което раното, което имах, прогресивно, бавно, но сигурно заздравява, благодаря на Бога. Аз за това нещо, което му каза сестрата, после ще, след това ще ми покажа, да видя, искам да послушам Бога. Защото аз не взимам никакви лекарства, но ако от Бога ще взема. Така и се е казало. То па не е страшно, един аспирин да вземеш. Кажи си стара цей си. Аз искам да благодаря на Бога и да се молим след това за възстановяването. Моя съпруг получи в този инфаркт. Сутринта в 6 часа получи инфаркт. Така беше много сериозно и страшно. Аз бях сама, страха ми. И молихме се и той много беше съден. Той ме казваше да го шибам, да го натискам гърдите. Разперил си ръцете и аз викам сега какво стана в момента и какво не ми идва, какво става сутринта. Обаче благодаря на Бога, молихме се. Аз се моля и гоних демоните от него, това, което казва, да се покая за думите, където ми повтаря непрекъснато. И той отиде да поръща, след това се върна и той самият легна на земята да се моли, не е друга сутринта. Не, че го боли в смисъл, да. А не да се моли на земята, където през живота си не го е правил това и да иска прошка от Бога. И аз искам да се обада на Петъра, обаче той да помага, никой не искам. И само викам, не шибай ме натиска. И прошка го шибам, аз не смея да го шибам и да го натискам. Бъдите много беше зле. И благодаря на Бога, аз се обадих на другите. На Петър вечерта имаше във вторника събиране и те са се молили, и аз съм се молила, и на утре няколко сестри са молили. Благодаря на Бога за неговата милост. Сега го изписаха днеска. Добре е, благодаря на Бога, но да се молим за възстановяването. Амин. Добре, Васил. Друг има ли? Кажи, брат. Тази година през февруари месец бях оперирован от камък на кипишна мехур. При поставяне на масата за операция аз се молих на Бог и казах, ти присъствай, ти ме оперирай. Втората ми операция през юни месец, тази година пак, възпаление на мехура на розлъчката и не го оперираха, пак по същия начин. Благодаря на моя Бог, че съм със седма операция и съм още жив. И съм тук сред вас. Слава на Бога! Кажи, сестра, здравя! В събота, прибирайки се от службата, почувствах така ускорено сърцебиене. И понеже имам такива таблетки за сърце, които понижават сърцебиенето, ударите на сърдечния пулс, взех да взема. Тахикардия ли? И в момента, в който взех да пия вода и взех таблетката, така се задавих с тая вода, значи гърлото ми се затвори и не мога да дишам. Но направо ще умра. Това става само за миг, нали? Много бързо идва смъртта. Но благодаря на милостивия Бог, че въпреки това аз не мога да извикам нито Господи, нито Исусе, нали? Защото знаете какво става в такъв момент. Но благодаря на Божията милост, че Той ми опази. След малко се оправиха нещата. И благодаря на Господа, че съм жива. Ами, слава на Бога, в такива моменти вдихайте към Бога. Милост Господи! Я се скъпа да послада. Кажи се. Я благодаря на любия Бог. Сина ми е сега на 33 години. Ако беше малък, така се роди, не можеше да говори. В училището не можеше. На един хляб не можеше да говори. И само не беше в училището. Преди беше другарка и му казва, добре знам и на 12 години Бог отвърза езика му и славата е нашия Бог. Слава на Бога! Добре, има ли нужди да се предложат други? Ако няма да се изправи. Кажи. Ангел. Откаже цигарите. Беше ги отказал за година и половина, но пак ги пропуши и иска да ги откаже. А иска? Иска, да. Е, добре, що ми иска и се моли. И за Йолка пак да се молим. Да продължим да се моли. За Йолка тошва отдавна е с болки и
и още за нашите деца и внуци, които имат нужда от нашите молитви, от Божиите благословения, да се справим с съмнение и помежду си, и семействата, и с Бог. Амин. Да благодаря на Бога за милостите, които показват на моите внуци, в учебната работа социална. Амин. Ами да се изправим. Господи, слава да бъде на името Ти. Много са проблемите и нуждите на Твоя народ, но Ти можеш да и разрешиш всеки проблем и всяка нужда за това, защото си Бог. Всемогъщ, вездесъщ. Господи, преди да съм ги прочел тия бележки, Ти ги знаеш. Ние Те молим и за всяка нужда, която беше представена. Господи, молим и Те отговори, защото си много милостив и си много жалостив и разреши проблемите на сестрите и братята и особено ония, които са болни, които имат нужда от изцерителна сила, имат нужда от изпълнение със силата на Божия Дух. Молим и Те, Господи, да благословиш всеки човек, който беше представен тази вечер пред Теб. Целият този списък, молим и Те, да бъде занесен пред престола на Бога. И там, Отче Святи и праведни, молим и Те, имаме тая дързост да викаме към Тебе поради жертвата на Твоя Син. Погледни на нас за това събрание. През кръвта на Исус, пораси ни с кръвта на Исус и очисти ни от всяка неправда, от всеки грах, от всяка лъжа, измама, Господи, от всякакво недоверие и неверие. Предай ни вяра, смили се за всичките тия човеци, Господи, помилвай ги и разреши проблемите им. Молим Те и за тия, които беха допълнително представени за ангел и други нужди. Разреши проблемите на тия, които искат да се откажат от наркотици. Освободи ги, които искат от цигари да се освободи ги. Които искат да се освободят от алкохола. Освободи ги, освободителю на духовните роби. Милостори, Господи, на всеки един от нас. Милостори на нашите домове и нашите родове. Ние вярваме, че Словото Ти, което се отнася, се закорнили и за тъмничния началник се отнася и за нас, повярва и ще се спасти, спасищи и дома Ти. Само искаш от нас търпение. Господи, помогни ни да бъдем търпеливи и Те молим да привличаш към нас всички наши близки роднини, роднините на бащите ни и на майките ни. Защото всички видения са Твои, всички сънища са Твои, всички обстоятелства са Твои. Привличай ги, Господи, и прибавяй ги към спасяващите се. Господи, помилвай тежко болните. Милост, Господи, и за тази сестра от Ловеч, която иска да знае причината защо я атакуват тия нечестивци. Открия кой е волята Ти чрез дарбите на Святия Дух и тя да вземе мерки и да очисти дома си. Милост, Господи, за Петя, изцери окото и изцери крака й. Толкова много молитви са пренесени за нея. Господи, смили се за нея. Молим Те за Мариан, изцери го да стане и да прослави името Ти и направи го Твой свидетел и служител. Благослови и тази сестра Василка в Пета градска болница. Докосни я там, помилвай я, тя е сама, но ние вярваме, че вярваш си, човек не е сам. Ти винаги си с този, който вика към Тебе и Те търси. И затова Те молим, докосни я и благослови и цари я. Милост, Господи, за тия наши сънародници, които са пръснати по целия свят. В Америка, в Штатите, в Канада, в Франция, в Германия, в Чехия.
Господи, и в Сърбия, в Македония, в Турция, смили се за тях. Моля те, Господи, за всички брати и сестри, с които се срещнахме в град Лион от петте църкви. Благослови ги, помилвай ги, издигай. Работници и служители, разпръсквай Словото. Също те моля, Господи, за петте български църкви в Кипър. Благослови пастири, учители, благослови братя, сестри, които са в нужда там. И царявай ги, ръководи ги, пази ги. Мило са уния, които са в далечни страни, като Япония, Китай, Сингапур, Индия. Бъди там с тях и помагай им, Господи. Слава да бъде на името Ти. Бъди с нас тук на това място, души святи. И сега те молиме в името на Господ Исус Христос, който даде себе си за нашите грехове и стана жертва за нас. И умра за нас, та ние да живееме. И беше наранен, бит и мъчен, та ние да бъдем здрави. Затова те молиме в Неговото име, Душе святи, мини сега от глава на глава и от сърце на сърце. И освобождавай насилваните от дявола. И церявай и премахвай главоболия. И нормализирай кръвно налягане. И царявай диабет, и царявай бели дробове, и царявай черни дробове, и царявай бъбреци, и царявай панкреаси, и царявай жлъчки, и царявай бъбреци, и царявай генитали, и царявай кожни заболявания. И изцелявай, молиме те, кости и стави, премахвай болки по краката и поставите. И изцелявай от артрити, и изцелявай от язви, и изцелявай от гастрити и колити. Унищожавай туморни образования, и изцелявай от раци и тумори. Алилуя! Господи, изцелявай народа си. Молиме те, Господи, за тия, които са психично болни, душевно болни, като Кристина и като други некои, като нея, Господи. Смилни се, спаси тия домове, намести се, Господи. Призоваваме Твоята небесна войска да дойде и да воюва за дома на страх. Розалия, за Кристина да бъде развързана и освободена. Милост, Господи, за Любослав. И цари го, развържи го и освободи го. Милост и за уния, Господи, които не знаят какво правят. И са наесени, настъркнали срещу Твоите деца. Освободи го от панатизма. Милост, Господи, за сестра Марина и целия дом, които са натръскани сега от грип. И цари ги и възстанови ги. Милост и за моята сестра Ана, и тя има проблем. Господи, немощна е сега, изцери я, укрепи здравето й, макар и да е вече на такава възраст. Господи, аз съм свидетел на изцерението на сестра Павлина, която беше на 97 и 6 месеца, и ти я изцери я дигна от леглото. За тебе няма значение възрастта. Господи, слава Тебе! Малки и големи, и царявай, молиме Те за малките дечица на България. Опази ги от изкушенията. Опази ги от похварата, Господи. Молиме Те, Господи, на силите за нашите поплът роднини. Привличай ги, изобличавай ги, насърчавай ги и те молиме да ги пазиш от всякакво зло. Молиме те за тия нужди, които бяха представени, и за съвършено изцерение на Сандра, за съвършено изцерение на Добринка, за съвършено изцерение на всички Твои люди, за съвършен мир и победа в живота на Николай, на Цецка, на Николай, на Марта. Освободи го, Господи, от бирата, да не би тя да е причина
като се съединява с лекарствата да му вреди на здравето. Молиме ти за сестра Цветелина, освободи от страха. Другата Цветелина, освободи от безсънието, благослови майка й. Молиме те, Господи, за всички Твои люди. Молиме те за съвършено изцеление на брат Антонио и цели крака му. Молиме те за съпругата му Елия. Освободи я, Господи, от този, който измъчва това нечестив дух, който уврежда щитовидната жлеза и хранопровода. Свържи го да напусне тялото и тя да бъде изцелена. Мир дай, Господи, на всички Твои люди. Милост, Господи, и за Кирил, пази го. Милост за Димитър, Господи, това момче. Опази го да си намери другарка в живота. Пази Кирил от всякакво зло. Господи, молиме те за майката на Калинка. Съвършено здраве и царение. Смамри, очисти този болестен дух и унищожи всяка туморна клетка в тялото й. Господи, милост за Калинка от Балчик и за нейния съпруг. Милост, Господи, за Твоя народ Израел, за Йосиф в Израел, за Хилда в Израел, помилвай ги, благослови ги и цари ги. Господи, слава да бъде на името Ти, алилуя. И цари краката на брат Христо, дай му съвършено здраве. Господи, помилвай ни, спаси ни родовете ни, домовете ни, молим Ти за Иван и Димитър, Господи, за Пламен, за децата на сестра Мери. Господи, благослови ги, пази ги и помагай им, слава Тебе. Молиме Те, Господи, за роднините на сестра Неджибе, за внуците й, за снахите й. Господи, Ти не гледаш на лице, нито на нация, нито на деноминация. Те са турци, живеят между нас в България. Помилвай ги, благослови ги. Сине Давидов, запиши всички до един и най-маничките от нейния дом. Господи, помилвай ги. Сине Давидов, смили се за всички Твои люди в България, които са родени на територията на България. Води ги към спасително покаяние. Алилуя, слава да бъде на името. Господи, помилвай, смили се за народа ни. Смили се за народа ни, Господи. Освободи България от духа на Антихриста. Не позволявай антихристи да взимат върх в управлението на България. Господи, издигай християни, Господи, хора, които са благословени от Тебе, да бъдат канали за благословение. Благословено да бъде името Ти. Благослови, Господи, и нашите противници, които не знаят какво говорят. Ние Те молим да им простиш. Оние, които хулят църквата Ти, без да знаят какво вършат. Привлечи ги към себе си, изобличи ги и помилвай ги. Сине Давидов, защити църквата си от окултисти, от сатанисти, от магиосници, от други врагове на църквата, защото вярваме, че никакви оръжия, измислени от дявола, от портите на ада, няма да надбият на Твоята църква, защото Ти си цар и господар на вселената. Алилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи! Благодарим и Ти, че доживяхме до този ден да си спомним за Твоята смърт на Голгота на кръста. Никога, никога да не забравяме Твоите страдания, защото благодарени на Твоите страдания ние сме живи, а и очакваме голямата надежда да бъдем вечно живи в Твоето присъствие. С
Слава да бъде името Ти! Господи, ако некои между нас се съмнява, предай му вяра, че го обичаш, че си умрал за него, че си мъчен точно за него. Господи, предай му вяра, слава да бъде името Ти. Молиме Ти за всяка тайна молитва, принесена тук на това място. Господи, въздай наяве за тия брати и сестри, които тайно се помолиха, да радостта им да бъде пълна. И сега всички заедно желаеме, Отче святи и праведни, да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Всевъзвишен, Творец на небе и земя, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божий, единородния, Който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина, Бог истина, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и Който е на нашето веце, и за нашето спасение, слез от небесата, и Святого Духа Святого, и Дева Мария, и стана човек, и да е разпнат за нас, и Бог е билата, и стара, и да е повера, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и се види отдясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И в Духа Святия, Господа, животворящия, Който от Отца изхожда, Богу се поклоняваме и славим, радвам от Отца и Сина, и Който говори чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно обращение, съобщаваме на греховете, чакаме възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Пан Шуарец, помните ли това? Отче святи и праведни, благодарим Тебе, че има достъп до Твоя благодатен престол, чрез Господ Исус Христос, първоживия чин на нашите спасители. И сега се молим, че благи за тези люди, тези греки представляват тези деца. Те са увредени, ние не знаем причината, но пред Тебе всичко. Но ние знаем от Твоето Слово, че няма праведен човек на земя, който да живее и да не е съгрешава. Но ние знаем от Твоето Слово, че Господ Исус Христос, Твоя възлюбен Син, понесе на Голготския кръст не само греховете и престъпленията, но нашите болести и нашите немощи. И Ти казваш чрез пророка, в неговите рани ние се изстрихме. И тези люди са изстрени в раните на Господ Исус Христос.
И за ти се молим, Отче, благи сега, да действаш със Святия Дух в сърце. Амин. Да възгориш тази вяра, че те са изсирени в храните на Господ Исус Христос. Затова духове лукави и болезни, заповядваме в името на Господ Исус Христос. Напускате те, деба. Амин. Напускате умовете. Амин. Напускате душите. Напускате духовете. Напускате техни дамове. Амин. И ги слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. Вие нямате нито дел, нито участ. Вън врагове. Отивайте там, като Бог обредил място за вас. Не се връщате никога. Не обреждате никаква друга душа. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Съвършено здраве за слава на Бога. Амин. Шалом до ценните, ако има откровения. Така, приберете си бръките. Просто когато ти се молиш за управниците и се молиш точно да има издига Господ християни за управници. Но при мен нещо да е такава мисъл. Християни на дело, а не на думи. Защото и сега май има християни. Господ да издига, когато бех в щаба на ВВС и разговарях там с един от генералите, той отиде в една стая да ми прави кафе и аз тръгнах от стол на стол в щаба на ВВС и казвам: Господи, на стоя стол да седне Твое чадо и да стане канал за благословение, и на този стол да седне Твое, обиколих всички столове в става на ВВС-то и виждате сега, че разни авиатори почнаха да излизат. Така че възможно е Господ да изпълнил молбата ви и тия генерали от щаба на ВВС да поемат Господ да ги подърви за благословение на народа. Спомних си сега, понеже сестра Цветанка е сънувала, че трябва да се молиме за Неджибе и за турците. Помням си, като бех в Кипър, ме заведеха в един дом, около 30 турци имаше там. И Турция, ама те са родени в България, граждани на България. И те посещават църквите, нашите български църкви в Кипър. Обаче един там от мъжете измъкна един нож и казва: с него раздавам правосъдие. И един от внуците му каза: ненормален си, прободе ме за нищо, ами трябва да слушаш. И аз му казвам: човече, знаеш ли какво казва Господ Исус? Ти християнин ли? Аз съм християнин. Знаеш ли какво казва Христос? Ръка, която пролива кръв, и нейната кръв ще бъде пролята. Как така? Еми те така. И там се молихме за една жена, която ми казаха, че иска да се самоубива. И аз се молих за тая жена, гоних дух на самоубийство. И се оказа, аз не съм знаел, че тя била болна от рак и затова искала да се самоубие. И като отиде брат Томи там в Кипа, отишла и при турците, тая жена е жива и здрава. Надявам се той, дето раздава правосъдие с меча, да се опомни, защото това е истината и за нас. Каквато мерка мериме, с така ни се отмерва. Казвай пак. На бележките един бял гълъб лети. Вярвайте тия бележки, които сте ги дали. Макар че
не сме се молили по-отделно за всяка бележка. Те са в небето. Така, за наркотиците, за цигарите и за алкохола, молитвата Отче наш. Да се научат тия, които искат да се освободят от цигари, алкохол и наркотици, първо да научат молитвата Отче наш и да си я казват редовно. Когато им се допуши Отче наш, когато им се допие Отче наш, когато им се приискат наркотици, Отче наш и Господ и силен да ги защити. За роднините. Виждам един хор в зала България, разположен амфитеатрално, пее. На небето е радостен празник, когато някой наша роднина се покае или изповада вяра и тръгне да търси Господ. Така, за Мариан да се моли. Надявам се, че той се моли усърдно и той много упражнения се надява, че с тия упражнения той това има значение, но повече да погледне към Господ. И те болните, като легнат на леглото и виждат небето. Нагоре. За църквите в Лион виждам едно малко дървено кръщче на бял фон. Малко страдание ще има нещо. Некви страдания ще има в Лион. Малко обаче. Дръб. За душевно и психично болните виждам една змия, която си е поставила главата напред и си е отворила устата и се виждат зъбите. Душевно болните трябва така. За съвършено изцерение и мир на всички болни. Песента Стани, стани, юнак балкански. Ами трябва да станем. Аз обещах на брат Христо да го извада от Библията за съживлението, обаче забравих. А? Една единствена дума има само. А, не е единствена. Аз ще видиш, че не е единствена. За молитва за някаква раково болна жена, значи виждам един кръст, голям кръст на постамент и в основата се моли жена с кърпа на главата. А оттам е източника на здравето, кръста. За които хулят църквата, горко им. И за всяка тайна молитва, която е произнесена с вяра, принася плод. Амин. Не се молихме за брат Ради и за сестра Иванка, но ще се помолиме пак за края. И някои други. То не може, тези брат. Се молихме за Петя. За Петя виждам една чистачка на автомобил, чисти и стъклото, защото стъклото беше мръсно. Може би на очите, на окото нещо се чисти. Може би се чисти на окото, защото... И за Балчик се моли, за някакви хора от Балчик. Да. Жена и мъж ли са? Е? За Балчик, жена и мъж, мисля. Жена и мъж, те са мъж и жена. Значи, виждам като тризъбец черен, така насочен напред. Ясно. Сватята. Сватята е магиосница. Значи, майката, бащата, сина, дъщерята, всички си предадоха живота си на Господ. Голямо помазание имаше, голяма радост, обаче свекървата фактически на това на момичето
е магиосница, занимава се с магии и явно е, че печели пари от тая работа и не желая по никакъв начин да се откаже. И може би оттам лукавия атакува целия дом. И те ни слушат, нека да чуят какво да правим за такива хора. Роднини и близки занимават с окултизм, с магиотичество, предупреждени и то много твърдо, без да се церемоните. Майко, бабо, ще гориш, ще гориш като факел в ада. Това трябва да се говори на тия. Не, не бой се, не бой се. Това е истината. То е писано. Магиосници вън от Божието царство. Нито убийци, нито магиосници, нито такива. Нема да влезете без тях. Това е положението. Добре. Друг има ли някой, някакво откровение? Ако не, брат Димитър, заповядай. Направо там. Ти да е брат Димитър. Моля? Не, трябва да ми. Две минути само да кажа нещо. Кажи, брат. Да, я. Ти докато отиваш, той ще... Да, той съм кратко. Значи, ноември месец миналата година, като не една госпожа, не мога да нареча сестра, така с дънчици и с една опасност, която попасва по главата, като кухнете и влиза и почнява, че те меморандум Страсбург от 1 май 2016 година влиза сила, отмяна религиозни национални празници във всички учебни заведения, премахване национални празници фестивали от 16-16 година, са пряка да бъдат премахнати, сексуална споведа на студентите от 16 септември 16 година и още един клуб работи тук говори против католически християни и брат Петър, каквито обичащи папа, аз каквито обичащи католически християни, тя пожалата на клуба. И това, което го каза, некой да е чул да се изпълнило нещо. Ами, ако некой е познава, да покани тук на събранието, да се молим за нея. Лъжи, лъжи и пак. Ама тя няма да дойде. Ами, вижте, не се притеснайте. Всеки хора ще срещнете, не си губете мира, не се разправите. Такива хора, които почват да хулят други християни, въобще не им обръщате внимание.